Изключително много съжаляваме за случилото се в, в Прага. Ден на национален траур в Чехия, в навечерието на Рождество Христово. Евгения Бернштайн беше нажил в нашия ефир с последна информация. Сега, уважаеми зрители, темата, разбира се, ще продължим да следим и в новините през нашите международни редактори. Връщаме се обаче на един друг въпрос, който е свързан с заловения български кораб Верила, на борда на който, знаете, беше открит половин тон кокаин. Кой е отговорен за задържание на наркотики? Как се действа, ако се стигне до обвинение и съдебен процес? Цеца Алексова сега с повече подробности и с много интересен събеседник при нея. Цеци, здравей! Здравей, Лори, точно така. Един от малкото адвокати по морско право се съгласи да коментира всичко това, което можем да кажем около кораба Верила. Адвокат Рубен Николов, здравейте. Адвокат Николов, имате ли информация какво се случва с екипажа на Верила? Дали е задържан или просто е ограничено напускането на плавателния съд? Здравейте. Това, което излиза като информация през интернет източниците, е, че за момента няма арести на екипажа, но екипажът е ограничен в движението. Най-вероятно те са задържани на борда на кораба и не им се позволява да напускат, докато траят разпитите. По всяка вероятност там, освен издирването в кораба за евентуално други количества, освен това издирване, се налага и екипаж да даде показания. Така че за сега не излиза информация, която касае арест на екипажите. Какво сочи вашата практика? Има ли вероятност капитана на кораба да не е знал какво се случва на плавателния съд? Капитана носи юридическата отговорност за всичко, което става на кораба. Така че неговата позиция е много неблагоприятна, дори да не е знаел. Ако е знаел, това подлежи на доказване, тъй като неговата отговорност в наказателната част винаги е лична. Такава е отговорността на всеки един от екипажа. В този смисъл разследващите в момента, предполагам, точно това правят, търсят неговото лично ангажиране в тази история. А в момента за престъпната дейност, която е установена, кой носи наказателна отговорност? Екипажа на кораба или пък корабособственика? Знаем, че е на параходство български морски флот. Наказателната отговорност винаги е лична. Тоест, юридическото лице собственик не носи отговорност по презумпция. Така че отговорността си остава изцяло на екипажа, но и рискове в този случай има за корабособственика. Какви могат да бъдат тези рискове? Има ли опасност корабът да бъде конфискуван на един по-късен етап, ако се докаже вина? Приложимото право в случая е ирландското на крайбрежната държава, тъй като корабът е заловен с наркотици точно в техните вътрешни води. Приложима е изцяло ирландската наказателна юрисдикция в пълен обем. Така че оттам нататък всичко, което касае възможност за конфискация, се определя от ирландското право. Това, на което попаднах преди да се срещнем сега, е, че има подобен случай в Ирландия с друг кораб Матио, който е бил обявен за конфискация от крайбрежната държава. Цитира се закон за митниците от 2015 година, според който кораб, който е бил използван за незаконен трафик на наркотици, подлежи на конфискация. Така че, ако това е вярно, тук предстоят тежки моменти за корабособственика, тъй като не във всяка една страна има такова законодателство. Това е твърде неблагоприятно обстоятелство. Корабособствениците излязоха с позиция, че виновните трябва да бъдат наказани, да понесат своята отговорност. Смятате ли, че българската държава и корабособствениците трябва да изпратят защита на българския екипаж, предвид на това, че едва ли всичките членове на екипажа са замесени в този трафик?
Тук следва да се приложи общото правило на консулска защита на всеки български гражданин в чужбина, особено на моряците. Така че нашия консул би следвало да се ангажира по-плътно, тъй като моряците се ползват с всички права, дори и някои от тях да са виновни. Хартата за правата на човека се прилага и те имат право на защита и всички техни права трябва да бъдат обезпечени. От тази гледна точка консула трябва да присъства близо до тях. Имуществото, доколкото ако е българско, също би следвало да бъде собственика на имуществото на кораба трябва да търси консулска защита от нашите дипломатически представители там. Тук възниква и втори въпрос в националността на кораба. Макар че собственика е българско лице, кораба плава под малтийско знаме, така че тук корабособственика трябва да търси съдействието и на малтийския консул, според мен. Чисто технически кораба, не технически, а юридически, корабът е малтийски. Така че правото на флага е приложимо в случая. От гледна точка на това, че България е българско юридическо лице, което е параходство български морски флот, е, да кажем, с корабособственик с добро име, с добра репутация, смятам, че това ще бъде благоприятно обстоятелство в неговата трудна задача да си реши проблема. Проблема с конфискацията. Но това е вече сериозен ангажимент и изисква... Стои да разбра. Може да стане сравнително бързо обаче тази конфискация. С оглед на този случай с Матио, кораба е задържан в септември месец, а вече през октомври е обявен за конфискация. Така че... Благодаря ви за вашето експертно мнение. Един от малкото адвокати по морско право опита в ефир да обясни какво от тук насетне предстои с арестувания български кораб, който плава под малтийски флаг. Благодарим ти много, Цеци, за това включване, за тази информация. Надявам се да сме обяснили разбираемо за нашите зрители. За мен лично беше много интересно. Цеца Алексова от Бургас с Румен Николов, адвокат по морско право. Продължаваме, разбира се, да следим целият този казус с кораба Верила.